Всички тези неща, както и за всички останали преобразователи на постоянно напрежение, са в сила в ситуацията, когато токът има ето такъв непрекъснат характер. Тоест, винаги тече ток през индуктивността. И тия неща трябва да посвикнахте вече. Говорим винаги за прекъснат и непрекъснат режим. Значи тук говорим за непрекъснат режим. Когато токът не е достатъчно голям, се отклоняваме от тези зависимости и нещата се влушават в определена степен. Най-напред. В ситуация, в която това е периодът ТС. Това е продължителността на импулса. И приемаме, че токът е спаднал толкова, че тръгва от нула, нараства до определената стойност, там до определеното изменение. По време на импулса, когато е запушен транзистора, спада точно до нула и в момента, в който стане нула, отново отпушваме транзистора. Тоест, това беше измерението на тока Делта, което означихме. Казваме, че сме в гърмичен режим. И ако това е средната стойност на изходния ток в този режим, то очевидно средната стойност на тока е половината от измерението на тока, половината от това делта и. А ако използваме ето този израз за делта и, съответно ще напишем така, че това е 1/2 захранващото напрежение върху L по периода, по делта, по единица минус делта. Сега ясно е, че достигането до този гърмичен режим зависи от захранващото напрежение, честота на работа и стойност на индуктивността, като винаги може така да ги подберем, че да достигаме по-трудно до него. Но освен всичко зависи от стойността на коефициента на запълване, т.е. зависи от продължителността на импулса. А ако решите тази функция, т.е. по отношение на делта, все едно имате функция, която е зависима от един параметър, умножен по единица минус същия този параметър, или y, все едно равно на х по 1 минус х, приведено към някакви алгебрични изрази, ще намерите, че максимума на тази функция се получава при делта равно на 1/2. Съответно, при тази стойност, средната стойност на изходния ток, тук може би трябва да добавим гранично, за да знаем, че това коментираме. Изходният ток в граничен режим ще бъде 1/2 по 1/2 по 1/2, 1/8. И остава отделя по L и по периода ТС. Но стойността на делта
която може да се променя от 0 до 1. Средната стойност на граничния ток, всъщност, и по-скоро, да, средната стойност на граничния ток изглежда ето така по този начин. Максимумът, който има ето тази стойност, се получава при делта 1/2. Тоест, тук това е най-голямата стойност на граничния ток, която ще се получи при 1/2, като има ето това измерение, но това не е толкова важно. Важното е, че при такъв граничен ток, при определена стойност на някакво товарно съпротивление, ние може да сме в ситуация граничен режим, коефициент 1/2, а когато сме извън този коефициент, дали сме в граничен режим. Или обратно, след граничния режим, ако тока продължи да спада, отиваме в прекъснат режим. При определено натоварване на един такъв преобразовател, при някакви стойности на коефициента на запълване да сме в нормален режим, дори до граничен да достигнем, обаче ако коефициента отива до стойности, коефициента на запълване до стойности близки до 1/2, да отиваме в прекъснат режим, което е по-неприятно. И защо е неприятно? Сега какво ще се случи в прекъснат режим? Токът през индуктивността и това тук, където чертахме, всъщност също е ток през индуктивността, не съм го научил. Токът през индуктивността при включен транзистор от 0 достига до някаква стойност. И това е известното делта И, което го дефинирахме. При запушване на транзистора токът спада до 0, преди обаче да е завършил периода, преди да сме отпушили отново транзистора. В резултат на което се появява един интервал, по време на който не протича ток. Тогава, ако това е продължителността на импулса, която можем да означим ето така делта по периода, този интервал ще го... Добре. Нека тук да ще го сместя, да кажем, ще го значи с голямо делта по периода, по ТС. Тогава напрежението върху индуктивността ще има следния вид. При отпушен транзистор напрежението върху индуктивността беше разликата захранващо минус изходно напрежение. Когато запушим транзистора върху индуктивността, се прилагаше напрежение с стойност минус изходното напрежение.
И накрая остава един интервал, не протича ток, няма напрежение върху индуктивността. За един период от работа на схемата, в установен режим, средната стойност на напрежението върху индуктивността е 0. Това е по дефолт, по дефиниция. Ако приложиме това правило към непрекъснатия режим на работа, то може да напишем, че напрежението върху индуктивността, средната стойност е единица върху Т, интеграл от 0 до Т, от съответно напрежението върху индуктивността, изменението, или ако го разделим на двата подинтервала, съответно ще бъде единица върху Т, интеграл от 0 до продължителността на импулса. В този интервал напрежението върху индуктивността беше разликата между захранващото и изходното. УД минус УО, съответно ДТ, плюс интеграл от момента, в който завършва импулса, т.е. от ТП до края на периода, до ТС, и съответно от изходното напрежение, значи минус изходното напрежение, ДТ. Тази средна стойност на напрежението върху индуктивността е тъждествено равна на 0. Тогава ще имаме единица върху Т, разликата между входното и изходното напрежение, УД минус УО, интеграл Т ДТ, това е само Т, горна граница минус долна граница, тук умножаваме само по продължителността на импулса. Минус изходното напрежение. Интеграл ДТ е разликата горна минус долна граница. И това е равно на 0. А едно върху Т, естествено, се отнася за двата интеграла. Или ако решиме това нещо, ще получим унази зависимост, която беше горе, т.е. че изходното напрежение се определя от входното напрежение и отношението продължителност на импулса към периода на работа на схемата. Тук от първи изрази ще остане само УД по продължителност на импулса. Изходното напрежение го има и на двете места с обратни знаци, а от втори израз ще остане само изходното напрежение по периода. По същия начин сега, ако подходим тук при тази схема, имаме следния вариант.
изходното минус изходното напрежение по... Това е решението на първия интеграл. И по-скоро периода ТС можем да го махнем, защото той е там изцяло пред скоби, станем този израз. И минус изходното напрежение по ето тази продължителност, която аз като време не съм е означил, е къде сложим условно едно време Т минус, което обаче е делта по ТС. Значи това ще бъде изходното напрежение само по това време Т минус. И това нещо трябва да бъде тъждествено равно на нула. Ако използваме коефициента на запълване, ще се получи УД, т.е. входното минус изходното напрежение по делта по периода Т, минус изходното, или тук направо е равно на изходното напрежение по голямото делта по периода ТС. Естествено, ТС се съкращава и на двете места. И всъщност се получава, че изходното напрежение се определя от входното напрежение. Делта върху сумата от двете делти. Делта малко плюс делта голяма. А при този режим на работа сумата от двете делти е по-малко от единица. При прекъснат режим на работа това е по-малко от едно. Колко по-малко от едно, зависи от това колко е голяма напрежеността, тока, съответния режим на работа. При непрекъснат режим на работа е равно на единица и имаме познатия израз. Изходното напрежение зависи от коефициента на запълване и от захранващото напрежение. Но при прекъснат режим на работа се получава ето това нещо. Сега, тук ако се ползват тези изрази за тока, бихме могли да изведем от какво зависи и това делта, но не е толкова съществено. По-важното е друго. Че когато отиваме в прекъснат режим, изходното напрежение става по-голямо от напрежението в непрекъснат режим при един и същи коефициент на запълване. Което може да отразим в изходните характеристики на един такъв преобразовател или товарната характеристика, т.е. зависимостта на изходното напрежение от съответно товарния ток. Ако приемем, че входното напрежение е константа, би трябвало при коефициент на запълване делта равно на единица, изходното напрежение да бъде равно на входното напрежение. Това означава транзистора да бъде непрекъснато отпушен, ключа да е непрекъснато затворен. Ясно, че изходното напрежение е равно на входното. Няма друг изход. Когато коефициента на запълване е 0,5, изходното напрежение трябва да е половината от входното напрежение. Когато е тук нещо по средата, да кажем 0,75, съответно ще бъде 75% изходното от входното. Ако коефициента на запълване е 1/4, изходното напрежение ще бъде 25% от входното. Т.е. всичко тук трябва да се движи линейно, това в непрекъснат режим на работа.
Когато обаче отидем в прекъснат режим на работа, който зависи от стойността на тока и от коефициента на запълване, то тогава, значи ето е тази крива, която показва при каква стойност на тока ние сме в граничния режим, когато сме по тази крива. В ляво от зоната вече сме в прекъснат режим на работа. В ясно от тази пунктирана крива сме в непрекъснат режим на работа. И тогава напрежението в изхода изглежда ето така. То съответства на коефициента на запълване, когато сме в непрекъснат режим. Но когато сме в прекъснат режим, колкото е по-малък тока, толкова напрежението е по-близко до захранващото напрежение. При другата стойност, ето така, ще се получи тази зависимост и още взето така до края. Естествено, че при коефициент на запълване единица, когато включение на прекъснато затворя, няма значение колко е голям ток. Изходното напрежение винаги ще бъде равно на входното. И когато включение непрекъснато отворя, изходното напрежение е 0, също няма значение колко е голям товара. Няма да имаме никакви катаклизми. Това е ситуацията и това е така доста неприятен факт. Определени аспекти може да породи доста главоболия. Защото представете си, че си захранвате някакви схеми, които са това, което разглеждахме преди малко, от 15 на 5 волта, сложили сте там някакви 5 или 3 волтови схеми, работи ви импулсния стабилизатор, ама сте го направили така, че той работи, когато стоят и някакви други консуматори, захранили сте, да кажем, няколко платки или там няколко елемента, в един момент откачвате част от товара и ако влезете в този режим, вместо 3 или 5 волта, колкото искате да стабилизирате, може да ви стане 7 волта напрежение, то може да стане 10, което съответно ще повлече след себе си неприятните последствия. Така че в ситуации, когато се ползват тези схеми, обикновено винаги трябва да намислите разни товари, които да сложите така, че да гарантирате една минимална консумация, един минимален ток и естествено правилно да изберете работна честота и стойност на индуктивност, защото граничният ток зависи от тези параметри и съответно и най-голямата му стойност от това зависи. Честота и това са параметрите, които са ни в ръцете и индуктивност. Обикновено захранващото напрежение е някакво, с което ние трябва да се съобразим. Но честота на работа и стойност на индуктивността ние можем да изберем, така че да направим тази стойност значително по-малка и да не се появява този проблем. Другия вариант е да сложите там, ако някакви светодиоди, някакви индикации, някакви такива неща, нещо, което постоянно консумира, да ги накачите към този изправител, за да гарантирате една минимална консумация. Сега в най-лошия случай, ако няма какво друго да направите, сложите едно съпротивление, което обаче ще внесе загуби в схемата. По същия начин да кажа, както изразихме ето тук напрежението, което зависи от ходното спрямо тока, тъй като при тази схема обикновено коефициента на полезно действие е много висок, над 90% не е проблем да получите схема. В идеалния случай считаме, че двете мощности са равни, то ще имаме изходния ток по изходното напрежение да бъде равен на входния ток по съответно входното напрежение. Или като отчетем факта, че връзката между тези две напрежения е сега, или тази, но казвам непрекъснатия режим, няма да го използваме, връзката е с коефициента на запълване делта.
т.е. изходното напрежение е дълта по D. Съответно, изходният ток пък ще бъде входният ток по единица върху делта. Същите отношения важат и за всеки трансформатор. Ако вторичното напрежение е по-ниско от първичното, съответно пък токовете са обратно. Вторичният ток е по-голям, отколкото е тока в първичната намотка, когато имаме някаква трансформация. Затова по някой път тази схема, така някой като се прави на по-интересен, казва, че това е постоянно токов трансформатор. Защото съотношенията са същите като при трансформатора. Сколкото намалиме напрежението в изхода, с толкова увеличаваме тока в изхода спрямо входа. Но, добре, не е трансформатор. Преобразовател на постоянно напрежение, постоянно. Сега, че има такова поведение и такива характеристики, това не означава, че има тези свойства. Най-малкото нямаме в случай гълванично разделяне между входа и изхода, поне друго, поне това, което е характерно за трансформаторни схеми. Но ако някъде видите, да знаете, че за това става въпрос, поради тази причина и няма постоянно токови трансформатори. Нещо да питате? Защото за днеска възнамерявам да е това. Да не ви досаждам повече. Добре, то всъщност времето е изтекло. Не съм ви спестил много. Добре.